И здравейте на всички, аз съм Проиграч и днес ще гледаме страшни клипове. Ако ви хареса клипа, дайте лайк и се абонирайте за канала. Долу в линк в описанието ще сложа Каяндрон черта едно, отидете в неговия канал и се абонирайте за канала. Той изключително много ми помага. Нека да започвам. Да кажа страшен клип, няма да гледаме много. Добре. Окей. Стига ни показва. Окей. Какво има сега? Нищо му няма. Не. Какво е това, бе? И това се случи от 2022. Добре, това изобщо не е вярно. За мен трябва да има някой... Трябва да има някой, който да го докаже. Няма как. Добре. Ето едно доказателство, може това да е баща. И той да се майтапи. Ама това за бебето не знам. Не е бащата. Или някой такъв човек. Не, стоп. Добре. Ще гледаме до края, няма какво да се прави. Ако се изплаша, губа и да. Няма никой до сега. Аз пък до сега, за сега. Другото дете се спи и нищо не му пука. Решава се да спи сам. Какво? Поне тук ще му взема. No way, човек. И там... Чакайте, искам да ви видите лицето. Сега. Гледайте. Чакай това да се скрие. Ето, гледайте и лицето. Чакайте, че ще ме губят с нещо такова YouTube за това. Мисля, че до тук, да, служи. Само да не се види. Или YouTube ще го изтрие, или просто така. Йо! Ще чакаме докато го завие, може би. Защото YouTube може да не губи. Да, зави го. Не. Зави го, бе. Така. Сега. Видиме. То гледа. Не, това няма как да е дърво, нали? Това е дърво. Чакайте малко. Виждате ли това? Това. Виждате ли го? Ето, даже от обръжен, аз пък леглото, от стеклото се виждаше по друг начин. Това тук, виждате ли го? Чакайте. Гледайте там, къде ви показва той. Тук, гледате ли? Тук, гледайте. Това тръгна. Ето. Защо е различно в стъкло? Това е много
така. Ето, вече се доказа, че има нещо. Ама не вярвайте, че е 2022, никакъв шанс. О, на мен. О, на, човек. Какво? Внимавай, че това може да е навънка или е дошъл тук. Бебето не му пука. Ай, то голе. Видяхте ли това? Чакай. Ей това. Видяхте ли го? Ето. Виждате ли го това? Гледайте. Какво е това, бе? Какво е това? Даже тя не го е видял. Какво е това, бе? Какво е това? О, мага, човек! О, мага, човек! О, на! Той вече е тук, вътре. Вътре не му пука. Добре, нека да продължаваме. О, мага! Не! Не, човек! Това си продължава хартията. Така става, като си в гората и сам живееш, имаш си къща в гората, така става. Да, тя си мисли, че не е затворена. Ето го! Какво е това, бе? Чай, това да не беше коса. Това май беше коса. Пак гледайте там. Ето го гледайте. Чакайте, че има нещо. Това коса ли е? Не го видяхте, чакайте. Не го направи хубаво. Айде бе. Ето тук, видяхте ли го това там? При момчето, видяхте ли го? Ако искате го върнете, аз повече го не го. Аз... какво аз показах до сега? Не ми каза, че ще излезе. Това са малки деца, бе. Не, човек, пак ли се отваря, бе? Бебето се събужда. Не й пука за майката, човек. Бебето, един крак и напука. Един крак му е. Вънка. Човек, аз ако бях на твое място сутрин... Какво е това лице, бе? Какво е това лице, бе? Виждате ли лицето? Какво? За Бога е това...
На твое място, ако оживея до сутринта, щях да избягам от тази къща, повече няма да се върна. Не, веднага щях да избягам. Какво е това сега? Какво има? Нищо няма. Ей, йо, луна, мен, какво? На това място бих и сега избягал. Ама това може да седи отвънка, така че няма да избягам сега. Абе, не знам. Оцелей просто. Сутринта избягай, окей? Избягайте с това. Ай, това се притесни. Край. Това вече не е течението. Какво ще кажеш, а? Не, сега ще открадне. Не, човек. И детето нищо не им пука на децата. Какво? Той се телепортира. Човек, стига бе! Абе, стига бе, мрази така. Не, сега да не се показва на камерата. Да не се покажа. О, ма, гад. Не. Аз бих напуснал вече. Окей, хора, нямам думи. Това ще бъде всичко от този клип. Дайте лайк и се абонирайте за канала. Долу в линка в описанието ще сложа Каян Долно черта 1. Отидете в неговия канал и се абонирайте. Той изключително много ми помага. До следващия път и бъдете здрави!